Мачкай се, лека. Виж как ги паса. Тотчуненов! Гений! Маля, Тенко. Мара, Тотка, от кога не сме се виждали, ох, тази целувка, ако Абе не, ходма ти. Тотка, дай малко ракига, Да. Нищо. Май там, бе. Чакай да се видим къде тръгна, бе. Хубавец. Угасти ли лампа, бе? Каква ламба, бе? Ламбата е там. Вижте на печи. На печи, да. Не видя нищо. Нищо. Имаш ракия, а? Абе, артисал малко. Тотка. Този път знаеш ли го на къде води? Към брата. Към Илия Стоянов. Илия Стоянов, чудо. Голяма работа е била май. Добре, ще дойда у вас, ама аз си имам ракийка. Нищо.